Махмудов продължи за Диаби. Диаби поиска дуспа. Той има един жълт картон, ако получи втори за симулация. Матчът за него приключва. Като бе получено на 20-ти... На 3 октомври по-точно, при равенството 0 на 0 срещу Славия. В момента, в който Семерджиев фаулира Тони Тасев и пиренци получиха право да изпълнят дуспа, при падането Тони Тасев удари лошо своята ключица.